третия път сега само 6 глоби, ме. Така че я пробвам. Третия път ще я пробвам. Не мога да виж колко неща сме накачили. Ванка, чули прогнозата за времето? Знам, вечерята се заоблачи, а после ще бъде кристално чисто. Мастика пещера, фанастан слятото. Другия шкаф поне е по-малък. В 17.30 прогнозата за утрешния 8 юли звучи така. През нощта вятърът ще отслабне и в повечето райони ще стигне. Утре ще бъде ясно и слънчево. След обяд над източните планинските райони обаче ще има временни увеличения на облачността. Валежи не се очакват, максимални температури се чуй, ти между 26 да мине и 31 градуса. Да мине преди 14 градуса. Да. Visit my world. Come here and visit my world. Did history shine as stars? All love is the only way. Don't get lost, cause I'm waiting. Summer feelings are waiting, boy. You and me is more than 100 miles. You and me is more than the gray sky. With me one more time. I'm waiting. Summer feelings are waiting.